Драпанки! Здравей, скъпа, прибрах се. Скъпи, най-накрая, от кога те чакам? Заповядай. Поредният лош ден на работа. Какво стана? Тъпите колеги не спират да ме изнервят. Разкажи ми. Какво стана? Не спират да се заяждат с мен. Само проблеми ми създават. И аз имах ужасен ден на работа. Тези колежки пак ме дразнят. Нищо. Приготвила съм ти любимото ядене. Искаш ли да вечеряме? Да, може. Каква е тази музика? Не чуваш ли нещо? Чувам. Някакви деца. Чакай да проверя. Не, остави ги. Те са просто деца. Тези келеш. Не ми стига лошия ден на работа. А сега и тези копета. Ще ми кажа да се разберат. Абе, малък, каква е тази музика по това време, бе? Абе, не ме занимава, че камара са от тук. Ще имаш проблеми, казвам ти. Какво ще ни направиш? Ние сме тримата си един. Сега ще видиш. Това ти ми, бе. Какво става?